Хора, днес ще пробваме кръглите Харибот. Нека си изберем едно. Ето това. Мисля, че ще има вкусна череша. Лепкаво е. Не съм права, има вкусна вишна. Аз не харесвам вишната, така че давам 7 от 10. Давам оценка от 8 за 10, защото не харесвам вишна. Така че искам да съберем на този лайк, на този клип 5 лайка и ще снимам за втора част. Чао от мен!